Кой сме като хатеричка? Спред. Айчко малко сега, ядосвам се. Ок, сори, няма. Много сте мили, нямам думи просто. Трябва ли да сме били също, да? Ми да. Тихо сега тихо бити боса, не ме дразнете. Тота. Пада орб. Ох, топ кук. Днес. Десния край на стаята. Ето ясно, бензините трябва да Мести го е човек. Да ти мога. Ориентирайте се да бягате от центъра. Внимайте, има и петно в центъра. Да. Тота. Елате на синя марка, да се Тота е. на синя марка. Всички на синя марка, ала хилин пада ги боха. Падна шилда. Спред. Всички възможен демидж по боса. Пръснете боса от демидж, оставете танка да се събере адовите и когато боса с шилдни убие на адовите набързо. Това не съм дал, всички трябва да оприме. Всичко на боса, не разцепете, тук е смърт за боса. Да, те расиста. Браво, супер. Сега адовите бързо. На уничка ли бях аз? Или сега навсякъде? За сега навсякъде. Окей. Само ти си. Махнете се от глава, защото сега ще удари. Скоро ще има просто... Пада орб тука. Венци Томс. Защото забяга. Бягай, ще ланшотне нук край там, каквото е. Сори. Микром. Дикея го дръж. Стойте се. Ох. Всички в горната част на стаята. Над Никой синята да не марка следи не в взима средата, демидж. ако обичате. Искам всички да стакнете на сино, защото ще има шадоу си малко. Всичко възможност на сино, за да стават хилни бързо. Да, аз трябва да мина през запада, за да дойда до това, че не бах. Amplify Magic Heal. Махнете се, спред. Спред на файра. В центъра има орб. Внимавайте. Сега ще го взема. Таунт. Взехте ли двамата? Не, още не е пал в първи шилд. Втория по-бавно, защото нямам бала. Дагайте от мене. Бързо ще откараме. Позиционирайте се така, че да може да се меси бързо. На луничка сега. Към луна всички. Възможност на луна. Взимай. Някакъв ала му 30 никога не е. Шилда О, не през мен. Си. Бързо, таутки. Кръста, всички здраво по боса. Без изключение оставете танка да си вземе адови. Всички по боса. обаче никой ме хила и... Дигайте го. Дай да ги Аз все видим още имам вече шилд. на щит. Вярно? Мога да ви взема така човек. Това е много хубаво. Сама съм пак, нали? Или горесната. Имаш ли шилд? Имам, да. Колко процента? 30. Добре, аз съм на уничка. Да, убий Добре, тя, виждам ще го бързо. До бос има. Взимам близкия до райда. Спред. Аз това далеч. Венци, взими бос. От към Няма червено то. не е взем. Ама убийте го това, бе. Какво ви карате? Бягате от орба. Взех. То пада по 1% на топче, така че ще задържи. Да. Бийте бос на шут. 7 милиона. При бос, Взимам то в центъра. при бос има един. Другия пада зад Аз ще го мене. вземем. Значи, Алфа. давайте здраво с Magic Damage, стъкнете се на син. Орб пада. Някакъв дефензив селф. Добре. Оживяха доста това. Нямате трампелите. Оттечам! Точно до червената марк съм. Аз ще се Килвит, взема. килвит. Ако бутнем Magic щита, боса умира.
Дайте Да. някакви Magic кулдауни. Вземи го. Аз ги виждам късно, човек. Пада торбове, плин си ме. Аз съм взел един. What the fuck? Маля Стана. точно на 1%. Беше. Има ли рез? Не, няма рез. Обаче ще умира. Минута и после. 30. Умирай, сега събира с средата убийте просто. Аз влизам. Защо да... Не, никой не влиза, просто колкото бос, те умирам. Те си това найс, браво. Браво, Добре, бе. Браво, сега да резка. Тромчете, момичета. Браво.